Време е да влезем в нашата същинска мисия. И тя има едно единствено име. И то е любов. И за да влезем в нея, ние първо трябва да се обърнем към самите себе си и да започнем да чувстваме, да излъчваме и да усещаме тази любов първо към самите нас. Да осъзнаем, че ние сме многоизмерни същества, но в физически тела, в момента, в тази прожекция. Тук ние имаме физически тела. И ако искаме да започнем да изпълняваме мисията си на тая земя, трябва да се фокусираме върху любовта към тези прекрасни физически тела, които са един микрокосмос, който е пълен с много малки клетчици, човеченца вътре, които имат нужда също от много любов, от много грижа и от много внимание. И аз лично за себе си и го споделям с вас, в момента в този период съм се прибрала толкова много навътре в себе си, че единственото нещо, което мога да направя, е да се науча на истинска и чиста любов и загриженост, която започва от мен. Ако аз продължавам да си въобразявам, че моята мисия е да се грижа за другите и да се самоунищожавам, аз не мога да вляза в истинската любов. Истинската любов започва от любовта към творението и към това, което единният източник е излъчил и изпратил в нашите лица, тела и същества. И ако ние наистина искаме истински да обикнем това творение, трябва да започнем от себе си. Не можем да твърдим, че сме в любовта, докато ние не обичаме собствените си тела, докато ние не ги приемаме и не ги харесваме такива каквито са. Това означава, че ние не харесваме какво източника е свършил с нас, какво е излъчил, какво е създал. И го отхвърляме. Което означава, че ако харесваме гаджето си повече от нас и мислим, че то е по-красиво от нас, означава, че ние казваме на източника: браво, много хубава работа си свършил, моето гадже е много красиво, много хубаво, много добре, много здраво, аз ще се грижа за него. Ама с мен не си свършил толкова добра работа. Виж ме дупето, виж ме краката, виж ме ушите, виж ме носа. Ние сме в постоянна нелюбов към това, което източника е излъчил на тази планета. Ние не приемаме, че съседа е простак. Ние не можем да разберем защо хората са убийци или каквито и да било там. Ние не ги приемаме, не ги разбираме защо той ще мирише така, защо той ще се облякал така, защо той ще се държи така, защо той ще използва тези думи, а не онези думи. Ние сме в постоянно неприемане, в постоянна нелюбов. Защо някой ще постъпи така, защо ще ни излъжи, защо ще е нарцисист или социопат или какъвто и да било. И ние сме в постоянна нелюбов. Но най-вече в този период, ако искаме наистина да влезем в същинската си мисия, която е любов, е да навлезем навътре и да разберем, че имаме органи, имаме функции в това тяло, имаме една голяма трилионна, не знам, може би над трилионна присъственост в нашите тела, които са живи същества, които имат нужда от любов, от подкрепа, от грижа. И вместо да се чудим с какво да нахраним децата си, защото искали макарони или защото искали сладолед или нещо друго, да се замислим, нахранихме ли собствените си деца вътре в нас? Дадахме ли им да пинат вода днеска сутринта, да хапнат нещо, да им дадем малко витамини, минерали, енергия, защото клетката се нуждае от енергия, както ние се нуждаем. Ние се молим за енергия, пък ние не даваме на собствените си същественца вътре в нас енергия. Любовта, за да изпълним тук като мисия на тая земя, трябва да започнем от нас. И то от най-малкия детайл. Сега ще пина една чашка вода,
да си напоя децата. Сега ще хапна едно бананче, да им дам енергийка. Сега ще хапна една ябълка, да им дам свежест. Постоянна грижа за това, което е вътре в нас и фокус навътре в нас. И ако искаме наистина да си изпълним мисията на тази земя, трябва да се научим да обичаме творението на източника. А ние сме част от него. И то няма логика да твърдиш, че ти си в любовта, докато в същото време не обичаш и не уважаваш себе си. Това означава, че ти не обичаш и не уважаваш този, който те е сътворил и този, който те е изпратил тук. И не се приемаш такъв. И това е много простичко. И единствената ни задача е да разберем, че е хубаво да си прегледаме анатомията на човека и да се сетим и да видим колко органи имаме, колко функции имаме, колко жлези, колко системи и от време на време да им изпращаме любов. Направете си скриншот или списъче, от време на време отваряте. Далак, изпращам ти любов, обичам те, благодаря ти, че работиш за мен. Ама осъзнато, нали? Не като папагал пред огледалото. Аз съм красива, аз се обичам. Не се обичаш, защото като излезеш навънка, почваш да си придърпаш полата, да си закриваш там нещото, което не си харесваш, да си буташ косата, да не ти се виждат ушите и почваш да не се харесваш. И го правиш автоматично. И затова, ако искаме наистина да изпълним мисията си на тая земя, не трябва да преминем през тази себеосъзнатост, която да осъзнаем самите себе си, да осъзнаем какви сме, да приемем, че сме такива и да започнем наистина осъзнато да се обичаме отвътре навън. Отвътре навън. И така гарантирам успешно заобичване на всичко друго. И най-голямата осъзнатост тук е наистина да разберем това цялото нещо е създадено от единния източник. Е сътворен. Той е сътворил нещо. И нашата задача е да преживеем и да изживеем тази опитност, да го заобичаме и в този му вариант. Това е един висш изпит за урок. Висш изпит за урок. Ние сме на едно място, на което сме дошли, за да вземем един от най-големите си изпити за любов. Да се научим да заобичаме и да обичаме всичко такова, каквото е. Като започнем от себе си. И ако го погледнем по този начин, ние просто сме тук, за да бъдем изпитани. Можем ли да обичаме цялото това нещо, такова каквото е, то да не ни влияе, да не ни вкарва в нелюбовта, да не ни вкарва в неприемането, в отхвърлянето, а просто да запазим нашия вътрешен мир и хармония и да приемаме и да обичаме всичко такова. Така ние ще докажем на нашия източник, на единния и суверенен, там горе несътворен, че ние можем да сме в любовта и да сме любов, без значение на какво сме подложени. И без значение какво ни саботира, какво не пасва с нашите представи за съществуване, за действие, за бездействие и така нататък. Ще справим. Убедена съм. Просто трябва да си пренасочим фокуса. Да спрем да мислим за другите, да започнем наистина да влизаме много навътре в себе си. За да успеем да изпълним мисията си любов. Във всичките й аспекти, естествено. Не само за самите нас. Деликатно е да обичаш себе си, да обичаш и всички останали, всичко да е балансирано и да е поравно.